Здравейте! Днес ще си говорим как се прави първата крачка в невероятния свят на FPV дроновете. Пътят в началото може да изглежда малко стръмен, нали? Но спокойно. Има изпитан метод, който спестява страшно много главоболие и, да, пари. За какво всъщност е цялата работа? Ами за това. За несравнимото усещане за истински полет. За тази пълна, неограничена свобода да се носиш във въздуха и да имаш абсолютен контрол над всяко едно движение. Точно това е мечтата, която ни привлича. Обаче, реалността често е доста по-различна. Този цитат е от Джошуа Бардуел, една от легендите в хобито, и той го казва най-добре. В началото има много катастрофи. И това идва с един голям страх. Страхът ще счупим скъпия си нов дрон още в първите минути. Но тук идва и добрата новина. Има много, ама много по-добър начин за учене. Един метод, който всички професионалисти използват, за да прескочат цялото това разочарование и да избегнат скъпите ремонти. И това решение се нарича FPV симулатор. Най-просто казано, представете си го като супер реалистична видеоигра. Но не просто игра, а инструмент, който е създаден специално да изгради правилната мускулна памет, без да се рискува и една стотинка за поправки. Нека да ги сложим едно до друго и да видим какво се случва. В реалният свят всяка грешка струва пари, време и много ходене, за да си приберем дрона. А в симулатора, там просто се натиска един бутон за рестарт. И точно това позволява напредъка да е светкавичен, защото целият страх от експерименти просто изчезва. Сега конкретно тук ще използваме примери от симулатора Liftoff, но искам да е ясно. Принципите, за които ще говорим, са напълно универсални. Те важат за всеки добър симулатор, включително и за някои страхотни безплатни опции, като FPV Skydive. Добре, стига теория. Време е да се захванем с практиката. Може да изглежда малко техническо на пръв поглед, но всъщност процесът е доста ясен и се фокусира върху няколко ключови цели, за да може виртуалният полет да започне. Всъщност, всичко се свежда до тези 4 основни, наистина лесни стъпки. Няма да се задълбаваме в излишни детайли, а ще се фокусираме само върху най-важното. И ето го първото и може би най-важно нещо. Истински FPV контролер. Искам да подчертая дебело. Това не е просто препоръка, а абсолютно задължително условие. Защо? Защото дългите стикове позволяват онези микроскопични движения, които са напълно невъзможни с късите стикове на обикновен геймпад. Точно така се изгражда правилната мускулна памет. Продължаваме нататък с следващата критична настройка – кадровата честота. Целта е да се постигнат поне 120 кадъра в секунда. И тук не говорим за това играта да изглежда красиво. Изобщо. Говорим за физика. Високата кадрова честота прави физиката на симулатора да се усеща реалистична и отзивчива на командите. И така, ето един бърз чеклист на най-важните настройки в самата игра. Режимът на полет трябва да е ACRO. Това е напълно ръчния режим, без никакви асистенции, който искаме да овладеем. А ъгълът на камерата, около 15 градуса, е перфектен за начало. И така стигаме до първия урок. Знам, може да звучи малко скучно, но повярвайте ми, това е най-важното нещо, което ще научите. Овладяването на кръженето във въздуха е абсолютната основа, върху която се гради всичко, ама всичко останало в FPV. Тук всичко се върти около нещо наречено Throttle Management или управление на газта. Вижте, за разлика от фотографичките дронове, FPV дроновете изобщо не поддържат височина сами. Това е изцяло задача на пилота и изисква постоянни, много финни корекции. Значи, в началото целта е само една, единствена и абсолютно проста – поддържане на постоянна височина. Всичко друго се игнорира. Това, че дронът се носи напред, назад или настрани, на този етап няма никакво значение. Фокусът е само и единствено върху газта. Има една страхотна аналогия с шофирането, която обяснява това перфектно. Нали не се взираме в скоростомера, за да усетим скоростта? Не, гледаме пътя. Същото е и тук. Височината не се преценява като гледаме числата на екрана, а по визуални ориентири. Например, как се движи хоризонтът. И точно тук е голямото предизвикателство. За да се поддържа стабилна височина, палецът върху стика за газта трябва да прави почти невидими микроскопични движения. Това е нивото на прецизност, към което се стремим. И да, изисква доста практика. Искам да е ясно.
В началото ще се случва точно това. Дронът ще подскача нагоре-надолу като луд. Ще има огромни осцилации около желаната височина, защото се правят прекалено резки корекции. Това е напълно, ама напълно нормално и е част от процеса на учене. Но с малко практика, тези резки движения започват да се изглаждат и се превръщат в плавен, фин контрол. Пилотът започва да предвижда какво ще направи дронът и да прави малки, почти невидими корекции, за да го задържи стабилен. Ето това вече е майсторство. И така, стигаме до финала с един въпрос за размисъл. Възможно ли е овладяването на това на пръв поглед толкова елементарно и дори скучно упражнение да е всъщност ключът? Ключът към онази пълна свобода на полета, за която си говорихме в самото начало. Отговорът, както всеки сам ще открие, е едно голямо и категорично да.